Най-голямата ценност. Абсолютно. Според мен това е по-ценно дори от приемането ни в Европейския съюз. Ами то трябваше първо това да стане, а после да ни приемат. Да, ама аз малко се обърка нещата. Това е най-голямата ценност. Виж, половината от тия са родени свободни. Само да се Тя и в момента ли снимаш? Да. Просто си снимаш? Да. Хора, които се кефят, защото те още се изтеглят. Ай, може да бъде. Но той чак догоре ти не виждаш ли? Те там са вече останали блокировачите на университета. Режете една спринцовка Аз и не виждам с последните и затова знам горе-долу къде са. Това път се качих на банката с един приятел и чакахме всички да минат. Събрах очите. Това още не беше идвал. Все седи на работа до 9 до 10. Събраха му се очите. Вика, едно майка, аз знах, че лъжат по телевизията, че не са лумпени интернет, обаче викам и събрал очите, това, което видях.